защо му се позаставили, когато разбрали, че е много грозен. Кралски е превезник на мъже. Брат, стига. Стига. Казахте, че не е твоя работа, какво аз и антилопара правим с телата си. Това са лични неща, не се бъркай, моля те. Ами хора, не знам какво да ви кажа, освен че полуката в това видео е да не се оставяте на хейтата ви смачка. Току-що бях перфектен пример за това, как да се справяте с тъпите хейтери. Защото вие колкото и добър човек да сте, колкото и да давате само добро на света, винаги ще има хейтери, затова трябва да сте студенокръвни и да не им се оставяте, както аз не им се оставих в случая. Чакай, аз да ви кажа кой ще подреша. А, така е цена. Направо, порчет. Какво мисли за кралски? Ицо Попа! Не, Ицо Попа! Ицо Попа никога не ми казал нещо против мен. Първо, че преди няколко години направих клип, в който му обяснявам колко го обичам. А дали можеш да пускаш ток на цялата махала, ама без да го плащаш? И това, дами и господа, е новият ми любим тиктокър. И понеже наистина много го обичам, реших да ви запозная с неговото творчество. И второ, че както всички вие знаете, ние с него сме брати. Приликата е... Приликата е очевидна, нали? По външен вид много си приличате. Ами да, защото сме братя. Сигурен съм, че и чака не би приятел нищо лошо за мен. Все пак ние сме братя. Обичаме се. Нали така и так? Какво мисли за кралски? Не ми говори за това буклук. Въобще за него не ми говори, не искам да го чуя. Ма ти да се правиш с него. Не ми говориш, защото приятелите ми казаха, обиждал ме. Това буклук, да. Буклук? Буклук, ама раз им добре. Кафе Кротбустер. Ами Миксил е... Животът ме загуби своя смисъл. Изтожен съм, предаден от собствения си брат. От собствената си кръв. Тази сцена е точно като тази с Муфаса в Цар Лъв, само че в пъти по-тъжна. Не ми говориш, защото приятелите ми казаха, обиждал ме. Това буклук. Лъжат ти, Ицо! Лъжат те! Аз така бих те обидил, чуеш ли се какви говорите за общото? Приятелите са долни лъжци. На кого би вярвал? На тях или на мен? На собствения си брат? Разбирам те, че ми се вързвате само спокойно. Всеки прави грешки. Просто са успели да те пранкнат успешно. Затова аз сега ти предлагам. И ние да им направим един пранк. Ще отидем, ще ги хванем, ще